Какво е да си дарител? Дали такъв те прави само материалната помощ или има и още нещо? Отговор на този въпрос има в ателието на скулпторът Бехчет Данаджа. През годините аз се сещам още първата ми монументална работа, която ми се възложи. Аз в монументална посока не мислех да работя. И тогава усетих тръпката, а тя беше на 50% дарение, между другото. И тогава усетих, че монументалната скулптура е много сериозно предизвикателство. И през годините те сега станаха 60 на брой, с което аз много се гордея. Последният е на Александър I, български. И смея да твърда, че повече от 90%, колкото и странно да звучи, може би заради любовта към монументалната скулптура, част от даже финансовата страна бяха дарени. Може би нещо от първата скулптура ли бях се вдъхновил, че част от тези, примерно стойността на, ако на една монументална фигура стойността е, да кажем, 20 000, поне 5 000 или 3500 някъде да са дарени от мен. Дарението е нещо много хубаво. Смисъл такъв. Аз, моите най-силни ученически години, когато учих в Кунино, тогава ние бяхме една общност от цяла България. Едни хора, които бяха много човечни. Може би и това самата ситуация предразполагаше, но бяхме като братя, бяхме много сплотени. И тогава, може би, усетих и стойността на човека като цяло. В смисъл, за да си човек, какво е необходимо? Трябва да даряваш. Какво можеш да даряваш? Това, което можеш. И от тогас, може би, съм възпитан и решавам, освен творчество, което, значи, ако смятам, че съм оценен, аз дарявах и материалната част по някакъв начин. Естествено, това е и от други вече възпитателни гледни точки. Аз съм селско чадо, роден на село, възпитан и това си го има в мене вградено. Но винаги на моите приятели, когато провеждаме някакъв сериозен разговор, това казвам. Преди всичко човек. И всичко останало. В смисъл, ако си изграден като човек, перфектно, макар че тази дума не знам дали съществува, ти можеш да си оттам насетне специалист в сферата си на 100%. Аз може би съм го усетил, може би казвам, защото винаги даже най-простото нещо с един приятел се виждаш или стари приятели, как си? И аз казвам перфектно съм със здравето. На 54 съм вече. Със здравето съм перфектно. Значи, какво смисъл, първото нещо, което си пожелаваш на някой приятел, е здраве. Значи аз имам здравето. Ето това получавам. Много често мисля за това. Аз съм сигурен, че моето дарение, независимо какво, ми дава този момент и съм здрав. Аз съм за клишето. Аз съм за това. Наистина трябва да се остане не афиширано. Да се остане скрито и да носи онази енергия, истинската, човешката, скришната. И да живееш някакси в смирение със себе си. Тъй, че когато се афишира, това за мен е един вид показност. Един вид. В смисъл, знаем тази тема да не я отваряме. Ние сме заобиколени от всичко това. Аз пак го свързвам с човечността. Човечността остава на заден план,
А в този комерциален свят, аз няма да го определям точно какъв, знаете много добре, преди всичко са парите. И парите, значи, когато са водещи, тогава един артист не може да остане чист артист. А за да си чист, това означава, че трябва да си анонимен. Наистина трябва да го направиш. И това да се префърля нататък. А когато го афишираш, то от уста на уста, от ухо на ухо започва да се изкривява. Той, ето този иска да покаже сега, до сега нищо направи, сега вече тръгна да афишира само това. Виж какво направих, нали? Тези неща, за мене трябва да останат скришни. Наистина трябва да го направиш и да усетиш удовлетворение от тази работа. Но нали трябва да дадем и добрия пример? Добрия пример го правят хора, които вече наистина са получили помощта или са усетили това дарение. Така че това обяснява нещата. В смисъл, при мен това е било през цялото време. Когато правя дадено творчество, винаги мисля колко хора ще възприемат тази творба. Което не е правилно, между другото. Но това постоянно ме гони. Някак си ме гони в мисълта. Постоянно витая около това, от колко хора ще се възприема, дали да дам малко и за тези хора, смисъл реалистичен част да е малко по-силно, творческата да я провелича. Това са въпросите, с които аз разсъждавам, когато правя големите творби.